Здравейте, казвам се Дончо Ангелов и съм директор Development Services в Sega България. Имах удоволствието да водя Programming Basics на C++ и след това C++ Fundamentals, а сега искам да ви поканя заедно да преминем и през C++ Advanced. В курса ще започнем с управление на динамичната памет в C++, указателите, въобще с нещата, които бегло споменахме в предишния курс, но не можахме да влезем в детайл. След това ще продължим с някои по-специални class member функции, ще видим как можем да оверлоднем оператори и ще видим също така кое всъщност прави толкова удобно работата с класове в C++, защото може да създадем един тип от нулата и да го окомплектоваме с всички оператори, които са ни необходими. След това в първата част на нашия курс ще продължим с конструктори, деструктори, въобще начина по който създаваме и унищожаваме обектите в C++ и кое прави езика толкова удобен за реализиране един клас от край до край като функционалност. Ще продължим с изучаване на обектно-ориентираните похвати при програмиране и как те се реализират в езика C++. Ще обърне внимание на Pure Virtual функции и класове, какво означава това въобще в езика и как то се използва при реализация на унаследяване и полиморфизъм, които, както със сигурност вече знаете, са в основата на езика и по принцип в основата на обектно-ориентираното програмиране. Също така ще засегнем и създаването и работа с шаблони или темплейти, които досега изучавахме само като готови класове, но сега ще се учим да правим и такива ние самите. C++ Advanced е подходящ за хора, които вече имат някакви познания на езика. Това не значи обаче, че трябва да бъдете експерти в C++, за да запишете курса. Ако знаете какво е вектор, ако сте работили с map, ако знаете какво е клас, това са знания, които ще ви помогнат да разберете почти всичко, което ще предоставим в курса допълнително. Разбира се, дори да се чувствате неуверени, отново би било добре да го запишете и да изкарате C++ Advanced, за да може да прецените след това имате ли нужда от допълнително затвърждение на знанията си или не. Запишете се за курса и чакам с нетърпение да ви видя в виртуалната класна стая.